Бързо идва и спаун. Къде си? Видях. Скачай от спауна просто. Хайде, ферния. Ела тук. Само да си стрестрен, скачам. Ого, тия станаха много. Ого, те са тук хакерите. Хакерите. Ого, брат, не си хак. Брат, той е Сега голям ще го видим да помощ. сгръб ме удря. Се умирам. Той помощ умрях. Не. Умри бе. Аз умрах. На един хит съм му. Да, То той е скочи ли бе? нейчър. Помощ на едно сърце съм, жив съм. Не. Къде си? Дупката ли? Да бе. Скочи в дупката. Да бе, той ме уби. Кой е този Бързо отгоре? бе, Луя, бързо скачай. Еми, аз съм долу в сейф зоната. Се биеш ли го? Да, автодисконекте. Добре, бан. Спокойно снимах го. А снима ли го? И Nature Knight. И той Тук ще ще снима. дойде някой диамантка да знае.